всички! Вие сте с онлайн видеосериите "Дигиталните експерти говорят". И ако търсите начин и информация как да монетизирате по-добре сайтовете си, няма по-добро място от днеска да повядате, гледате или на живо. Сега. Днеска съм поканил един изключително голям експерт, който вярвам, че през годините се е доказал и има огромен опит български международен. Доста години вече се занимава с онлайн маркетинг и реклама. Има сериозен опит в афилиейт мрежи, в дигитални агенции и вече повече от 4-5 години развива един от най-успешните български международни проекти Брошура.bg. За мен е голяма чест днеска да ви бъде на гости Огнян Попов. Оги, здравей! Здравейте! Днеска с теб ще продължим разговор от миналата седмица, който направихме с Иван Иванчев за RTV рекламата. Вярвам, че топикът е много интересен и доста хора така в различни групи във Facebook коментираме, обсъждаме как се развива българския пазар, как влизат международните платформи тук, как може и публишери и рекламодатели да се възползват от най-новия начин за купуване на дисплей реклама, който в Западна Европа вече е така големи проценти. България първо навлиза. Но преди да започнем с всички неща, давам думата на Оги да се представи и да разкаже повече за опита си, който има през годините. Благодаря за интрото. Първо искам да кажа, че много от нещата, които може би днес ще си говорим, са вече били засегнати миналата седмица, така че много от вас, които гледат за втори път сериите, така някои от нещата вече със сигурност си ги чували, за което се извинявам, но нормално, когато говорим за един и същи топик. Огнян Попов, управител, основател на Commission Share. Ние сме компанията зад популярния български сайт Брошура.bg. Може би моята интернет кариера започна 2006, края 2007 година, когато се занимавах и започнах с малки блогове, с които имаха най-вече афилиейт насоченост. Това беше началото на дори може би на афилиейт маркетинга в Западна Европа като по-сериозно явление. Определено се занимавах така в свободните си часове след училище, след работа в Белгия и така през времето, в рамките вече на няколко месеца успях така да реализирам може би първите ми $5 на ден, които за мен бяха ключовия момент, преломния момент, в който наистина разбрах, че това е нещо, с което искам да се занимавам занапред. Постепенно нещата се развиха, успях да развия един от най-популярните сайтове за ваучери и за промоционални кодове в Белгия. Google реши тогава, че трябва да съм на първо място, без да се занимавам с кой знае колко сериозна оптимизация. И нещата от там нататък, афилиейт комисионните заваляха, все повече се насочих естествено към това. В същото време да работиш като самостоятелен пъблишер вкъщи, афилиейт, да, страхотно е, нали? Но аз наистина исках още повече да се развия и вярвах, че трябва да влезем в професионалния свят. Затова започнах да работя за една афилиейт агенция белгийска, с която развивахме пазара. След това преминах да работя в най-голямата европейска компания за афилиейт маркетинг TradeDoubler. Те до ден днешен съществуват, шведска компания, която е листната на борсата в Стокхолм и имат паневропейско покритие с много големи афилиейт рекламодатели. Може би те и Zanox са най-големите европейски афилиейт платформи. Няколко години в този афилиейт бизнес, след това преминах в Холандия да бъда афилиейт менеджер на някои от най-големите холандски рекламодатели, като Vodafone, Държавната лотария на Холандия и други в една от водещите тамошни агенции. И междувременно един от страничните афилиейт проекти, който беше белгийския ни сайт за брошури, прерасна в нещо повече и наистина в този момент реших да се завърна в България, да развия компанията, която към днешна дата сме 15 човека, с приходи от близо 5 милиона лева миналата година и съвсем наскоро се гордеем да споделим, че нова Broadcasting Group чрез NetInfo придоби миноритарен дял в нашата компания, което е потвърждение за добрите резултати, които сме постигнали и огромно обещание за нашето бъдеще и това, което ние правиме. Това е, може би, малко по-надълго или по-накратко, но да разкажем все пак бекграунда. Само да кажа на всички, които ни слушат в момента и ни гледат, може да задавате своите въпроси под коментари под лайв видеото. Ще се радваме Оги да ви отговори, така че не се колебайте и задавайте въпроси. Аз се върна на темата. Доколко опитът ти в афилиейт маркетинга и това, че си бил от задната част на пъблишера и си гледал как да се монетизират
различни инвентара, различни позиции, различен трафик, как да се въобще да се създават всички тия неща. Колко това ти е помогнало през всички тия години да мислиш наистина как да оптимизираш инвентара? Защото много често си говориш, че всъщност този, който най-много печели в диджитал е този, който има трафик. Така е, при афилиейт маркетинга не е точно въпрос само на трафик, но и на качествен трафик, защото този трафик трябва да конвертира, за да може да има продажба и комисионна. И в този смисъл афилиейтите и въобще пъблишерите, които се занимават с оптимизация на инвентара си, винаги са, и може би поне според мен, едни от най-умните животни на пазара, защото те винаги трябва да са изключително критични какъв трафик пристига при тях, как ще го монетизират, къде ще разположат ad-юнитите, ако са базирани на клик, какви афилиейт кампании, как да следят резултатите от това и да оптимизират. Така че наистина, започвайки от performance-based модел за това как афилиети също много често трябва да купуват трафик към своите сайтове, това на мен ми е помогнало да имам 360 градусов поглед от самото купуване на трафика и неговото монетизиране по различни начини, не само през афилиейт, но и през рекламни мрежи, които е една основната част на днешния разговор. Важно е за пъблишера да има 360 градусов поглед, а не да гледа само в своята паничка и в своя си сайт, наистина да има така поглед на екосистемата, защото тя постоянно еволюира, където 2010 година разговор, който водим сега е просто нереален и несъществуващ. В 2016 година е абсолютно необходим и задължителен. Така че те нещата доста бързо се променят, не само от страната на рекламодателите, но и от страната на пъблишерите. Какво се промени? Защо се промени това нещо? Какво дава така начин RTB, Real-Time Bidding, този тип купуване? Какво промени CPC, CPM модел въобще като цяло? Първо, ние пъблишерите всички следваме парите, т.е. ние следваме рекламодателите. Пък рекламодателите, масата от рекламодателите следват по-умните рекламодатели, които задават тренда на това въобще какво ще се случва в интернет като начин на купуване. Рекламодателите са тези, които осъзнаха, големите международни рекламодатели, от които започна всъщност и от големите международни агенции, от които започна цялата RTB вълна, осъзнаха, че купуването на парче не работи или поне не на скалата, на която те го правяха. Тоест, наистина много голям процент от техните бюджети бяха, както ти много добре знаеш, базирани на тук ще даме едни си пари и просто ще се изхарчат парите и всичко ще е наред, без особено замислене дали може да бъде оптимизирано и така нататък. Големите рекламодатели започнаха да променят това, търсейки вариант или възможност автоматизирано, тъй като те работят с огромни бюджети, страшно много пъблишери, автоматизирано да менажират своите кампании и да могат и да ги оптимизират. Това от една страна и от друга страна да се замислят дали наистина премиум форматите са гаранция за качество или гаранция за резултат. Много често позициите през SSP-тата не са премиум позициите, са други позиции, които дори е възможно да перформат по-добре и да дадат по-добри резултати, отколкото премиум позициите. Така че той рекламодателя създаде тази революция и малко или много сега пъблишерите се опитват да настигнат. Аз си мисля, че до някаква степен това се случва най-вече заради това, че както и не само Западна Европа, бума на перформанс реклама, всичко е започнало от дисплей, след това идва перформанс рекламата, която е много по-ефективна от дисплей рекламата и всъщност отговора на дисплей рекламата към перформанс е audience buying, това, което дава RTB. Отидайки в тази насока, миналата седмица обсъдихме така цялата екосистема, SSP-тата, DSP-тата, DNP-та, всеки Ad Networks, Ad Exchange и подобни неща. Днес ще говорим основно за SSP-тата и целият разговор ще е в помощ и в интерес въобще на хората, които стоят от страна на пъблишери, които стоят така наречените technicals, engineering или supportive team, който менажира цялата тази част, performance менеджери така наречени. Нека да обсъдим повече за SSP. Може ли да разкажеш така накратко как ти видиш SSP, въобще цялата част от страна на пъблишера? Първо, действително, може би важно е да се прави разграничение на вида пъблишер, който може би би могъл въобще да се възползва от тези решения. Просто има различни размери на пъблишерите и за пъблишери, които са с по-малки сайтове, с по-малки
обеми на трафик. Цялото това упражнение с SSP-тата може би е първо техническо предизвикателство, защото то е и такова със сигурност, и точка втора, просто и като време, и като менажиране, това не е нещо, което е plug and play, както е един AdSense. Така че в този смисъл, нали, цялата SSP дискусия може би е насочена повече към тези, които имат наистина ресурса да се занимават с това. SSP модела, не знам, надявам се публиката всъщност е запозната, нали, с въобще какво стои за това Supply Side Platform. Платформа, в която публишерите автоматично освобождават своите импресии и ги предоставят на рекламодателите да ги купуват през така наречените Demand Side Platforms, DSPs. От тук вече също можем да говорим генерално за цялата революция, но можем да гледаме и България, защото и това трябва да кажеш, нали, в коя посока да отидем. Просто България е, нали, естествено, може би няколко крачки назад, все пак самото DSP купуване през DSP-тата все още не е commodity, не е нещо, което всички масово правят, е по-скоро някакво екзотично животно все още. И в този смисъл и цялата SSP част може би не е 100% добре развита при нас. SSP, какво значи това? Може публишерът да... Нека може да разкажем моделите на монетаризиране на инвентара на публишера. Тръгнем от там, от Waterfall модел и всичките елементи и да видим къде RTB, SSP-тата, къде влиза това цялото нещо. Извинявам се за шума, съседите решиха да правят ремонт. Благодарим им. Надявам се да се чуваме. Ако има нещо, пишете, може и по-силно да говоря. Добре. Публишера винаги може да си задава критичния въпрос: аз получавам ли най-добрите приходи или най-добрия CPM за моите импресии? Публишерите този въпрос си го задават ежедневно и в този смисъл са се установили няколко различни практики на това как да монетизират своите плейсменти. Като ти нали, съвсем накратко докосна темата за Waterfall, директно ще разкажа и за него, но естествено има и различни други начини, като например просто да си въртиш един AdSense и да си получаваш от едни кликове и всичко да е... Да сложиш афилиейт банери на сайта си. Може да сложиш афилиейт банери, който обаче афилиейт маркетинг през банери наистина зависи, или през директни сделки, ако успееш такива да направиш, или през други мрежи. В България също има някои такива рекламни мрежи. Да, или базирани на клик, но като цяло Waterfall модела, който се установи най-вече отново, пак казвам, както при големите рекламодатели агенциите стана първо революцията, така и при големите публишери. Waterfall модела е абсолютно водопаден модел, той е доста ясен и доста лесно разбираем. Аз опитвам да продам първо моята импресия възможно най-скъпо, на който иска да я купи. След това залагам така наречения price floor, под който не искам тези импресии да се продават. И когато това не се случва, препредавам импресията на следващата мрежа, следващия рекламодател или следващата платформа, която иска да купи тази импресия, и така надолу, докато най-надолу не си изтискал по всевъзможен начин на най-последното стъпало всички рекламодатели да си платят възможно най-много. И по принцип това, което се прави, е да се приключва с един AdSense, който има така наречения 100% fill rate, за да могат да допродадеш всички импресии. Но на практика един Waterfall стандартен, един по-голям публишер, би могъл да изглежда последния начин. Имаме най-отгоре директни сделки, например, ще цитирам брошура BG. Брошура BG се договаря с Zora и Zora, например, плаща 10 лева CPM за тези импресии. Аз продавам първо тези импресии на Zora. В следващия момент, когато Zora не е готова да плати 10 лева за моите импресии, аз препродавам на следващия. И така надолу. Вече има огромно изкуство в това как точно да си наредиш Waterfall-а, и един от най-сериозните проблеми в това как да го наредиш всъщност е отново Google, защото той не споделя CPM-а, който е готов да плати за всяка една импресия във всеки един момент. Тоест ти можеш да разположиш своя Google, с изключение на това само ако ползваш Dynamic Allocation в DFP. Отиваме малко техническо, може би ще го зачекнем по-натам в разговора.
но Google не ти казва колко е готов да плати за дадена импресия и ти можеш да заложиш флор прайса на Google само базирано на някаква историческа дата или данни, което не е оптимално. Ти би искал в идеалния вариант, и това е нещо, което нали, една като нова вълна, такава с така наречения header bidding, и в идеалния вариант всеки би искал не да препродава надолу, а едновременно да бие всички един срещу друг. Знаейки, че Зора дава 10 евро, Google дава 12 евро за тази импресия, Criteo е готова да плати 14 евро, защото е оценила, че това е много ценна импресия за нея, и всички да се бият едновременно, това на практика е непостижимо към момента, или поне не на много масова скала. Но Waterfall по принцип изглежда по този начин. Окей. Ако кажем как би изглежда и публишери процент съотношение, грубо, нали, имаме Direct Deals, голяма част всичките публишери в България със сигурност са добавили някои от перформанс мрежите, като EasyAds, HTTP и Target Advice дори на самите на NetInfo групата. Това е една част от инвентара, друга част дава, разбира се, към AdSense, защото, както казвате, fill rate там е много голям, но пък може би цената не е толкова висока на CPM, зависимо естествено къде, но в България като цяло голяма част публишери работят директни сделки и всичко друго е AdSense и нещо, което може да продадат към някои от другите рекламни мрежи. Основният въпрос е дали ползваш този модел в премиум позициите ти, където имаш Direct Deals. Много често цялото това нещо се ползва само за позиции, които са below the line или не са толкова премиум, просто защото абсолютно нормално и разбираемо съществува страха, че нали, по този начин би могъл да си канибализираш своя Direct Sales канал, което до някъде може да се случи. Имаше в Холандия, ние с Телеграф, понеже с човек, който в Телеграф отговаряше за всичко това. Той впоследствие напусна, за да направи SSP. Те наистина вярваха, че трябва да си активират и SSP-то да бидва върху техните премиум позиции, защото в крайна сметка който е готов да купи импресията, независимо от това дали е директен клиент или друг от ексченджовете, няма проблем за тях, стига техния return, техния yield или тяхната печалба е по-голяма, така че, но зависи наистина стратегията на публишера. Okay. Споменахме, че RTB модел като цяло би работил основно за големи публишери. Разбира се, това е доста тегливо понятие, всичко зависи от трафика, който имат. Но нека да поговорим малко за SSP платформите. Всъщност, реално погледнато ти, за да влезеш като публишер в RTB модела, ти трябва да минеш през някой SSP, което обикновено сервираш. Ти минимум имаш ad сервер, през който сервираш нещата. Какъв е случай с SSP-то и с ad сервер частта? Въобще цялото излучване на рекламата. Публишерът трябва да започне от избора на своя ad сервер, така или иначе, за да може въобще да прилага какъвто и да било Waterfall. В същото време, специално ако за България говорим, нали, то ad сервери международно има доста. Най-популярният най-вероятно е DFP, просто защото DFP до много сериозен брой от импресиите е безплатен, плюс той не брои AdSense и AdExchange импресиите. Така че избора на ad сервер е очевиден и важен. И избора на SSP. В същото време обаче то даже не е въпрос на това дали ти си избереш SSP-то, дали то ще допусне изобщо да бъдеш част от него. Просто и SSP-тата, и даже някои от по-популярните, Rubicon, Pubmatic, има доста други, но това са, например, две от най-популярните. Даже и AppNexus са започнали да говорят директно с публишери по тази линия. Има и холандци Proof Digital, които продават White Label SSP технология на публишери, за да могат те да си я имплементират както те намерят за добре. Просто тези платформи те станаха през времето също много внимателни с това кого да пускат вътре в своята мрежа, защото естествено целият модел е базиран на CPM и DSP и SSP частта е базирана на CPM и се намират достатъчно китайци, които да се възползват от това, и през времето е имало достатъчно проблеми и оплаквания от страна на агенции за inflated impressions и така нататък. Така че тези са доста внимателни, тези големите SSP са доста внимателни дали да те допуснат. И въобще като цяло
Може би някои по-малки SSP-та биха били някаква опция за българските пъблишери. Бих насърчил всеки един от тях да отиде да потърси на пазара кое е за него най-доброто решение и да разбере все пак и техните комисионни. Всяка една от тях си има процент за това, което взимат. Точно това искам да споменахме. Някои от най-големите SSP-та на международния пазар. Ясно, че в България са малко публишери, които могат да си позволят да използват техните услуги и затова отиват на някакви други решения, или други компании, които са готови да дадат едни добри комисионни, така че и на публишера да му излизат сметките. Нека да споменем какво ти си работил с SSP-та, нека да споменем какви са ползите от SSP-тата, какво дават те като нещо, което е по-различно от примерно Direct Deals или пускане просто кодовете на Google AdSense. Ние говорим си за private market, private deals, за private exchange, whitelist и така нататък. Първото и основното нещо, SSP-то е, как да кажа, SSP-то е огромен сбор от страшно много рекламодатели, агенции, DSP-та, които искат да купят твой инвентар. Тоест ти отключваш възможността целият свят да почне да бива върху твой инвентар. Но в моите очи най-така базично погледното е една абсолютна и все по-силна алтернатива на AdSense. Окей, сигурен съм, че с Иван сте си говорили миналата седмица и за AdExchange, който е AdSense на стероиди. Но просто международно погледнато не всички пъблишери вече са на 100% окей да работят с Google или да бъдат 100% зависими от своите приходи от Google. И в този смисъл SSP-то е, поне за мен, на първо ниво една много сериозна и една много добра алтернатива. На точка втора, разбира се, възможността да сетваш така наречените price floors или ценови полове, на които искаш да продаваш, и този контрол ти дава възможността да изтискаш точно тези рекламодатели, които са готови да платят най-много за твоите импресии, и тогава, когато за теб вече не е интересно, чрез price floor да предадеш надолу. Това мисля, че е доста сериозен плюс и в този смисъл големи публишери биха могли да си продадат импресиите дори може би на повече пари, отколкото биха ги продали през Direct Sales или през AdSense. И да, в същото време Private Deals, това е вече докато си в SSP-то можеш да си изключваш партньорство с различни агенции и директни рекламодатели, затова те да купуват твой инвентар. Те така или че всички автоматично купуваш, но друго си е да се свържиш директно с човека и да му кажеш, тук имаме импресии за тебе, защо не пробвате да ме включите малко по-агресивно в вашия план. Но да, това са оптимизационни инструменти. Какво още може да сподели в тази срок? Какво би било полезно за един публишер? Тези малки тулчета, инструменти, които му позволяват geolocation, може би. Просто той пъблишера наистина, те инструментите вътре в самото SSP, наистина price това да блокира разни рекламодатели, но това са инструменти, които в повечето случаи са валидни и в AdSense ги имаш и така нататък. Наистина основното предимство, нещата, за които споменаваш, са просто дребни детайли, които са може би някакви оптимизационни техники вътре, но основното е наистина възможността за waterfall и възможността да изтискаш рекламодателите. Просто повече пари. Това е. Ако тръгнем да навлизаме в огромни детайли, хората може би ще се загубят и няма да имат добра представа за основното послание, а то е наистина повече пари за някои от импресиите. За какво трябва да внимават публишерите, когато преговарят с такива платформи, за какво трябва да гледат, какво за тях да бъдат? Освен комисионната, което казват ти, защото все пак и тези взимат процент. Разбира се, най-важното, комисионната 100%, преговаряйте за нея. Но не всяко SSP е достатъчно добре свързано с възможно най-много DSP-та и в този смисъл е важно да се знае колко рекламодатели, агенции и DSP-та де факто са боцнати в това SSP и купуват от него. Има достатъчно примери на DSP-та, които се опитват да бъдат и SSP едновременно, т.е. да играят двойната игра, просто защото за тях така е по-изгодно и от двете страни на монетата да бъдат, но примерно техния buy rate или fill rate, както искате, е много нисък. Въпросът е доколко SSP-то е способно
да ти напълни инвентара с рекламодатели. И разбира се, оттам нататък, в момента в който сложиш кодовете, ти започваш да виждаш доколко пазара е готов да купи твоите импресии, на каква цена и какъв е fill rate или buy rate, който се получава. При някои SSP-та ще имаш буквално от 5 до 10%, при други може да имаш 35%. Това е само защото имаш повече DSP-та или рекламодатели от другата страна, като например един Крител, който е поцнат и купува. Защото тук някои публични България вече мониторизират чрез Крител. При Крител можеш да бъдеш както рекламодател, това го знаят със сигурност много от онлайн магазините в България, ние със сигурност ги виждаме да рекламират през Крител при нас, но можеш да бъдеш и пъблишър. Крител много често се ползва като част от Waterfall за това да се продадат импресиите на една по-висока цена. Крител по принцип плащат доста добри CPM-и, бих насърчил хората да ги ползват. Дори най-вече ако имат международни сайтове, може би за България не толкова. Но Крител плаща доста сериозни CPM-и и те често пъти са по-високи от гугловските. Просто Крител няма 100% fill rate. Тоест винаги имаш нужда от един Google да ти запълни. Зад всяка машина стоят хора. Абсолютно. И това е един от казусите така в България. Доколко смяташ, че българският перформанс менеджер е подготвен да отговори на тези предизвикателства, да се занимава? Това е нова позиция въобще, една нова така интересна позиция. Доколко смяташ, че кои публишери имат нужда от подобни хора, които да гледат, да следят всички тия неща? То преди всичко е сметка колко импресии имам аз, колко вярвам, че мога да продам през SSP-тата. И понеже виждаме тук един въпрос написан, да се малко да го говорим. Да. Наистина е изкуство само по себе си, затова казвам, че и технологичната част е доста важна и не за всички пъблишери ще бъде еднакво лесно въобще да се преборят, да се тъпнат въобще на първо място един waterfall. Просто какво да кажа, точно от мен е наистина време за обучаване на пазара, ето такива разговори, които водим, това, което сте имали миналата седмица, разбирам, че въобще целият пазар като цяло много започва да се интересува от това. През времето ще се създаде експертиза как най-оптимално да се възползва. Мисля обаче, че не само е важно пъблишерската част да се разглежда, когато някой тръгне да се занимава, но да разбира и какви са подбудите на рекламодателите, агенциите, от другата страна, как работи и DSP-то. Бих насърчил някои от пъблишерите да влезнат, да разгледат разни DSP-та, ако имат достъп, има разни self-service DSP-та по-малки и така нататък, да разберат как въобще цялата механика DSP vs SSP работи, кой взима парички по веригата и как да се възползва от това да продава по-добре своите импресии. Преди да продължим с следващите въпроси за Google, за така, както каза ти, AdSense на стероиди, малко повече информация за там. Имаме въпроси от нашата публика, за което благодариме. Появиха се на стената, написани: съществуват ли подводни камъни при ползване на SSP? Първият подводен камък, той си е направо камък, е абсолютният риск да не сетнеш правилно твоите price floors или да не сетнеш правилно waterfall, който следва след това. Къде да сложиш SSP-то в целия облак, то дали да е първо, то да вижда импресията, Google ли да вижда първо импресията. Това са всичкото доста такива, доста важни неща. Така че наистина бих бил внимателен, но в същото време SSP-тата те не са чак толкова без лице. От другата страна на SSP-тата също са хора, те също имат комисионни да печелят, така че по време на самата имплементация и интеграция с едно SSP те ще ви обяснат тия неща, но наистина основният риск е да не си сетнеш правилно price forward според мен и правилно waterfall, защото това може да означава просто загуба на пари. Това е чисто технологично, как се сетъпва цялото нещо. Естествено, то има грандиозна дискусия за това, както споменах вече, дали да се ползва на по-премиум позиции, дали може да доведе до канибализиране на Direct Sales канала, но това са по-големи дискусии, които всеки пъблишър за себе си трябва да ги води. В крайна сметка Direct Sales канала, това са ти директни клиенти. Ако ще си малко, по темата за Google каза всъщност, че голяма част от българските пъблишери
Всъщност все още основно монетизират или с Direct Sales, или с AdSense. Какво дава AdX, DoubleClick for Publishers, какво позволява въобще, да разкажеш малко повече, тъй като имаш опит. Това все пак за големи публишери, въобще за фирми, които може да си го позволят. Това е инструмента. AdExchange е един, DFP е другия. Първо AdExchange е и Invite Only. И не съм сигурен доколко някои от българските публишери въобще имат достъп до него, а тези, които имат, всъщност се надяват през времето да видят едни повишени CPM-и, които пристигат от Google спрямо AdSense. Защо казват, че е AdSense на стероиди? Защото AdExchange на теория е AdSense плюс RTB рекомендателите на Google през техните RTB решения, Big Manager и разни други скрити, които имат. Така че на практика AdExchange има повече рекомендатели или повече желащи да купуват от AdSense, което автоматично на теория би трябвало да значи по-високи CPM-и. Значи AdWords може да влезе чрез AdWords в AdExchange и RTB. Да, точно така. В смисъл AdWords даде през GDN, това ти е AdSense. Да, AdSense плюс RTB рекомендателите на Google. Те имат DoubleClick Big Manager, който е DSP-то на Google. И те купуват оттам и съответно публишерите се надяват, че това е такова. Но най-основният плюс на AdExchange е естествено повечето банери. При Google AdSense е ограничен до 3 банера на страница, при AdExchange може да имаш 5 до 8. В зависимост от дължина на страница и така нататък. Мисля, че това за повечето публишери това е най-големия плюс. Това е само Invite Only. Това е само Invite Only. Ясно за България, тези, които сигурно могат да се облагодетелстват си изключително малко, да отидем към DoubleClick for Publishers. DoubleClick for Publishers, AdServing решението на Google, безплатно ще те излъжа, мисля, че бяха до 60 милиона, до 90 милиона импресии, сега май са го вдигнали. 90 милиона импресии, като не се броят импресиите на AdSense вътре в тях. Така че до 90 милиона импресии, ако публишера няма повече от тия, си е вътре безплатен forever, което му е супер. Един голям плюс, всъщност, то си е AdServer, нали, съответно повечето публишери няма нужда да обясняваме какво е. Може би основното нещо е Dynamic Allocation. Просто DFP е всъщност инструмент на Google и DFP е единственият инструмент на Google или единственият инструмент, с който Google би споделил своя CPM. И в този смисъл, чрез Dynamic Allocation, и това е нещо, което също може доста да се изчете за него в интернета, проверете го, можеш да заложиш да биеш Google за дадена импресия с CPM, който Google е готов да плати в този момент. Google за другите платформи, както споменах, никога няма да ти каже за всяка импресия колко е готов да плати, но в DFP би го направил чрез Dynamic Allocation и в този смисъл там можеш да биеш Google в real time с нещо друго, базирано на данни, които са сега веднага, а не на данни, които са, както и понеже това беше другия въпрос за какъв модел ние използваме в Waterfall, в който ние ползваме исторически данни и казваме CPM-а на Google е 5 евро, и просто се базираме на това. То е осреднено, не е задължително всяка импресия да е 5 евро. Не знам дали го обяснявам правилно, но... Надявам се да е ясно за аудиторията. Гледахме технически неща, но това е абсолютно нормално. Dynamic Allocation, прочетете повече за Dynamic Allocation през DFP. Това е може би основният плюс. Препоръчваш ли да се използва DFP-то, особено за по-малки публишери? Много от вас ме познават и не съм най-върлия фен на гуглските продукти и партньорства, така че в този смисъл бих бил внимателен. Много от големите пъблишери също са внимателни и в този смисъл големи пъблишери не ползват DFP, просто защото не винаги е 100% транспарантно докъде се простира контрола на Google и публишерите предпочитат да работят с компании, които са извън обсега на Google, за да може все пак, дори ако щеш данните, които се генерират от този публишер, малко или много да не са чак под такъв контрол и толкова близко до Google. Окей, искам да си поговорим малко за дата. В тази насока First Part, Second и Third Part дата, доколко ясно е, че имаме Direct Sales, имаме SSP, имаме AdSense, имаме някакви други мрежи, които сме сложили.
това до някаква степен е автоматизирано, но реално погледно това е купуване на инвентара. Доколко ние можем да продаваме аудитории. Това, което колегите от NetInfo правят с Crux, DNP, с което събират бази данни, с което вече напоследък така доста кампании, ние вече опит имаме с тази насока, да се купуват аудитории. Доколко един публишър трябва да използва такива платформи, DNP-та или също така Google Analytics е едно DNP, Data Management Platform, доколко е хубаво да навлезем в тази тематика и тази дата да може също да се продава или просто да купуваш инвентара си, защото в крайна сметка... Ти като от агенционна страна на тебе ти е по-интересно, ама публишера и окей, нали, NetInfo все пак имат голямо портфолио от проекти, чрез които могат да билдат тази дата. Ако е някой публишер, който е с един или два сайта, реално ти с тия DMP-та, това, което ти казваш е вземете ми аудиторията и я ползвайте на други места. Ти можеш тази твоята first party дата да я продаваш и ти казваш, аз съм публишър за рецепти. И Кнор искат да знаят всички рецепти, които са вътре с някакво бульонче и ти създаваш сегмент, който е с това бульонче. Но в същото време, вместо Кнор да рекламира при тебе, той взима тази дата, плаща си за CPM на нея, на CPM, който да кажем, че не е чак толкова висок, тя си доплаща отгоре на него за CPM-а, който скупува самата медия, си доплаща и за датата. И той може да ползва тия данни на други места. И на практика просто е въпрос на дискусия и на решение на самия публишър дали е окей с това да си продава датата и да се ползва на друго място. Много хора вярват, че в крайна сметка по този начин той си експортва данните и някой друг ги ползва някъде друго, вместо да си плаща при него. И вярват в това, че CPM нали, нивата, които могат да се постигнат, намаляват след това, след като почне да си продаваш датата. Но от друга страна, да, има логика, някаква допълнителна възможност за монетизиране и за сегментиране, но наистина има смисъл за големи публишери, наистина от тага на NetInfo и някои други български, където наистина обаче от другата страна знаеш много добре какво искаш да направиш с тия сегменти, кои са тези сегменти да ги дефинираш на първо време, защото ти там това е океан, ти можеш да се загубиш на кои са тия хора, как да ги вкараш или ги подредиш в правилните сегменти и след това да ги продаваш. Наистина е доста технологична част и аз просто не бих препоръчал на публишерите да скачат веднага в тази, или поне на тези, които нямат техническото знание и ресурсите, да скачат все още в това. Както казах ти, трябва да има голяма дата, голям сегмент, за да има смисъл да се прави. Тоест, реално погледнато в България, в компаниите публични, които биха имали смисъл да използват, изключително малко. Да продължим в насока... ти продаваш на CPM, т.е. колко импресии върху твоята дата ще може да направи рекламодателя, за да наистина да има някакъв смисъл за те да го правиш. Окей. Да продължим в насока Mobile SSP. С оглед това, че тенденциите са Mobile да доминира, той вече доминира. И Facebook в България 70-80% трафика е мобайл. Големи публишери споменаха тази година, че също повече от 50-60% трафика е мобайл, той ще расте. Не защото десктоп намалява, защото просто хората, които са свързани мобайл са твърде много. Какво мислиш за тази насока? Мобайл и после за видео SSP, ако имаш видео инвентар. Ако имаш видео инвентар. Mobile SSP е много трудно. Въобще дори критео, филрейта на едно критео за мобайл и въобще на големите международни SSP-та, които и аз съм ползвал и които нали, знаем от опит. Ако десктоп трафика успяваш да продаваш, например, 50-60-70% в Западна Европа през SSP-то за десктоп, за мобайл това биха били 20-25%. Все още въобще самите рекламодатели и въобще цялата тази част първо предстои да се случи. Имат безброй предизвикателства. Просто в десктоп е много по-богато от към данни какво потребителя прави и това е много по-развито и съответно и затова DSP-тата продават много успешно десктоп трафик. Обаче като се заговори за мобайл, даже за България, не знам, мобилни кампании, то първо дори трябва да започне от вас като агенции да обучите хората да имат мобилни лендинг пейджове, мобилни кампании като хората и чак тогава да почнем да говорим за Mobile SSPs. За България не знам дали трябва да говорим това разговор. Аз мисля, че всеки един уважаващ рекламодател от всяка кампания трябва да е лендинг пейджове с responsive версия, дори не трябва да е под въпрос това нещо, защото живеем се пак 2016 година. Какво мислиш тогава мисля, че даже Facebook вече го отвориха, Facebook Audience, т.е. те си отворят собствена
мрежа, която да монетизира мобилен трафик на публишери с датата на Facebook. Това ще се случва. Аз не знам дали чак толкова за публишери това, колкото за тях самите. Facebook просто е доказал, че нали, той си е най-важен за себе си. Публишерите, и то дори с някои от последните неща, които въведоха като промени, публишерите не са им топ приоритет. Те толкова дълго време крещяха: трупайте лайкове, ето и ние с брошура БГ трупаме лайкове, супер, нали? В същия момент обаче ти убива рича и така да мислиш какви или не схеми, само да можеш да спечелиш някакъв трафик от там. Facebook Audience, окей, първо това е към момента е само за привилегированите и само в държави различни от нашата. Може би ще тръгнат нещо да правят, но аз по-скоро като ги гледам как искат контрол винаги да е при тях, не вярвам, че ще се превърнат в следващия AdSense или някой SSP, просто не го вярвам. Окей, има посока в Native Ads, която много хора вярват в нея. Така. Има още един въпрос. Коя платформа има най-много бот трафик и в коя най-малко? Не знам какво си има преди под бот трафик. Предполагам фалшив трафик, тези китайци, с които споменахме. Най-много и най-малко. Ама това публишира по каква линия, просто е малко трудно така. Може би това е въпрос по-скоро за... Това е по-скоро за другата страна. Да, напълно нормално е разни публишери да търсят начини толкова през времето, особено с агенцията в Холандия, толкова нали, гениални афилиети сме срещали, тайландци, китайци и всякакви такива, които да генерират импресии, да правят разни чудеси. Да, не знам, те по принцип тези импресии, кухите импресии доста бързо се виждат, особено ако има някой от другата страна на DSP-то да внимава как се развиват кампаниите, така че не мога да преценя по-трафик. Okay. Тъй като наближаваме към края на нашия разговор, ясно е, че за да се развива RTV пазара в България, освен публишери, трябва да има и рекламодатели. Доколко твоето усещане, говоряки вече, познавайки доста и рекламодатели, доколко твоето усещане как се развива в тази насока, въобще агенциите дори, имаш пряк поглед и въобще рекламодатели в България. Тъй като наистина трябва да паса без сравнение една монета, от една страна трябва публишери и от рекламодатели. Тя въобще цялата революция, пак казвам, че започна с рекламодателите и с агенциите. В Щатите, след това премина нали, през Западна Европа. Така че предполагам, че и тук ще дойде, мисля, че агенциите ще са водещи, все пак те имат повече експертиза за това нещо и те са тези, които ще обучат своите клиенти, защо това нещо, какви са плюсовете да се купува по този начин на медиа. Да, България може да сме още назад в това отношение. В същото време хубавото на всякакви такива технологични влакове, които преминават пред очите ни е, че лесно и бързо можеш да скочиш на тях, стига да наемеш необходимите експерти за това, за да разбереш дали това е начинът, по който искаш да продължиш да купуваш медиа и да тестваш. В този смисъл аз не се притеснявам, не искам да си кажем всички или тук, това ще бъде след 10 години. Нещата доста бързо се случват. По-скоро и въобще малко по-генерално проблемът, не само за SPT, би казал на рекламодатели да са смели да тестват всякакви различни нови опции, при които задължително и DSP или RTB е една от тях и задължително трябва да се пробва. Оттам нататък рано или късно аз съм сигурен, че всеки ще му даде шанс. Да обобщим разговори, дай 3 съвета към публишери, какво трябва да внимават при избор SSP, при работа с подобен тип реклама. Много внимателно да знаят как искат да си наредят Waterfall модела. Надявам се, че успяхме да обясним какво е Waterfall модел, защото ако не го направят правилно, могат просто да се лишат от допълнителните приходи. Винаги да експериментират. Не е задължително позициите, които имат в момента, които са създадени просто защото така са били решили преди някакво време да са оптималните позиции. Бих насърчил публишерите много повече да тестват лендинг пейджове, разположение на плейсменти, below, above the fold и така нататък. И това е просто да тестват, да бъдат умни в това, което правят. И без това, щом са оцеляли стигнали до тук, са били умни за да го направят. Просто да се възползват от тази възможност и така. Ще много ти благодаря за този разговор. Огнян Попов, основател и управител на Брошура БГ.
Говорихме си вече почти един час за RTV рекламата, за SSP, основно насочена към публишери. Искам да се надявам тази дискусия да би била полезна. Не се колебайте, следвайте ни във Facebook, абонирайте си за канала ни в YouTube, ще продължаваме да даваме наистина ценна и важна информация, като караме всяка седмица различни професионалисти от бранша. Благодаря за отделеното време, хубава и спокойна вечер ви желая.